Аз съм Стефан Щерев и ще чета разказа на Йоана Мирчева, училищната пиеса. Той започва така. Цялото лице на господин Тихомиров беше плувнало в пот, докато предлагаше от пакетчето си с солети на госпожица Тенчева. Тя плахо беше посегнала, гледайки полусъчувствено, полуотвратено тези неестествено разтеглена усмивка, разкриваща всички зъби на притежатели, запотените стъкла на очилата му и мократа коса полепнала по челото му. Все пак беше решена да си вземе солета, за да не го обиди, но капката пот, която пада на ръката и при контакта с пакетчето, окончателно я отказа. Тя се отдръпна рязко, разтърси отрицателно глава, усмихна се нервно и в този момент звънецът би и госпожица Тенчева с огромно облегчение се изстреля от училищната лавка. Господин Тихомиров затвори очи, не вярвайки какво му се беше случило. Избърса лицето си и се завлачи бавно и ядосано към 9-ти Г клас, където му предстоеше да проведе часа си по литература. Все така ядосано влезе в класната стая, троснато седна на стола, шумно стовари дневника и учебниците и изкрещя тишина! И каза, че започва да изпитва поред. Паникьосената шумотевица и опитите за протест бяха потушени с още по-категоричен крясък и тишината настъпи. Господин Тихомиров седна, скръсти ръце, навъси вежди и започна да разстрелва с въпроси по целия материал. Дъжд от умопомрачителни разсъждения заваля към него, но той беше вече толкова вглъбен в мислите си, че всичко достигаше до него като откъслечни думи от далечен сън. На Онегин му тежало отвътре и отишъл при Татяна да се облегчи. Гогол страдал от тройнственост, която се състояла в това, че с единия крак той стоял в миналото, с другия приветствал бъдещето, а между краката му била страшната действителност. И тогава той взел ножа и се застрелял и подобни, и подобни, и подобни. Тук вече и Тихомиров се замисли, защо още не си е теглил ножа да се застреля. Как животът му стигна до тук? На 40 години, в разцвета на силите си, а в какво му се случва? Вече пета година, откакто преподава литература на гимназисти, а уж щеше да замества само за един срок и 4 години, 5 месеца и 4 дни, откакто е безнадежно влюбен в госпожица Тенчева, или иначе казано от мига, в който тя пристъпи прага на учителската стая. Тя преподаваше математика и той редовно я зяпаше как разхожда фините си крайници, ефирните си поли и пепелявите си коси по коридорите в междучасието. Когато се засичаха в лавката и се опитваше да я почерпи с кафе или чай, тя все така мило отказваше, предлагаше и от всичко, каквото си е купил. Даже веднъж и от тост сандвича си, на който тя само повдигаше едната вежда и си тръгваше. И ето, днес този така дълго чакан момент, в който тя все пак беше решила да уважи клетия Тихомиров и да си вземе една солета. Какво стана? Какво стана по дяволите? Отключи се Ниагарския водопад. Ей, значи само като се сетя и ми идва, извика се господин Тихомиров, рязко стана от стола, който излетя зад него и учениците се спогледаха стреснато. Писа няколко двойки и ги остави да четат дядо Горио до края на часа, защото явно вкъщи само си висите на телефоните. Господин Тихомиров наплиска лицето си със студена вода в туалетната, издиша шумно. В следващия момент пушеше цигара отпред заедно с старата охранителка Веска от фирма Саламандър, която обичаше да пуши леки цигари и да нищи тежки клюки. Господин Тихомиров усети как госпожица Тенчева го подминава, без да го забележи, излизайки през входа. Усети парфюма и на цветя, прасковената и пола и пясъчната и коса светнаха на слънцето и докато господин Тихомиров я гледаше като мираж в пустинята, Веска прекъсна унеса му със своя тих, пушачески смях, завършващ с леко грухтене. Избържи! Избържи! Лиги тебе, Тихомиров! Аз не знам за какво говориш, сепна се той. Да бе, само е та котка на оградата не знае, че си лапнал въдицата по математичката. Глупости, Вески. Глупости. В този момент той видя как госпожица Тенчева се заговаря с непознат за него млад мъж на скутер, който тък му паркираше в двора. Той нещо я питаше,
Тя се усмихна широко, заприказваха се, размениха телефони, тя си тръгна, а Тихомиров беше замръзнал с ококорени очи. Грухтенето на Веска го извади от ступора. Ей така се прави, видя ли? А? Ти не смееш да заговориш, бе, братче! Мъжа от скутера мина покрай тях, поздрави ги любезно и влезе в училището. Кой е този? С много пресипнал глас попита Тихомиров и се така закашля. А, сигурно е новия по история. Казаха, че е млад и кара мотор. Трябва да е той. Това не е мотор, то това е скутер. Абе се тая, бе, като почна да вози тенчева на него. Тихомиров много гневно загаси фаса. Изгори се още повече, се напрегна и спсува и докато се буташе в трамвай петицата, реши, че това най-вероятно е най-скапания ден в живота му. Прибра се вкъщи изтощен, погледна се в огледалото. Кво му имаш? Ми нищо! Ето, в добра форма, неопришивява, симпатяга, вишист, собствен апартамент. Никой не се интересува от това. Учениците го харесват през повечето време. Обажда се на майка си редовно, може да готви. Има хора, за които дори опитът за кандидатстване в НАТВИС стои гордо в биографията им и Тихомиров беше от тях. Беше кандидатствал режисура, не го бяха приели, но това даваше коренно различен ъгъл на осанката му, когато го казваше. Изстрелваше го в някаква арт-орбита, която много му харесваше да обитава, защото дори само опитът му за скок към едно непознато звездно небе понякога му се струваше по-вълнуващо от цели години от живота му. След като изпуши две кутии с цигари, разхождайки се нагоре-надолу из апартамента по боксерки, линчувайки се за всички пропуснати възможности с госпожица Тенчева, Тихомиров се реши да действа и да я спечели, защото онзи със скутера имаше телефона и още в първите 5 минути от познанството им. Нямаше време за губане. На следващата сутрин Тихомиров с бодър крачка се запъти към входа на училището. Добро утро, Веске! Добро утро, е, смърдиш на пепелник. Не съм мигнал, хубав ден и на теб! Остави я очудена и се запъти директно към кабинета на директорката. Само след половин час излезе радостен и укрилен, защото директорката му беше дала зелена светлина да постави авторската си пиеса за края на учебната година. Много й хареса текста му, изненада се, че пише толкова добре. Той каза, че е кандидатствал в НАТВИС режисура преди години и тя е впечатлена, възкликна да си избере творчески екип, както се казва, и направо да действа. Разбира се, творчески екип беше избран отдавна. Госпожица Тенчева. Докато смело и уверено и предлагаше заедно да подберат учениците за пиесата, тя не можеше да повярва. Първо, че го чува да говори толкова дълго в нейно присъствие и второ, че не се поти толкова и трето, че е поласкана, че се обръща към нея. Тя може да е математичка, но някога отдавна беше кандидатствала актьорско майсторство в НАТВИС. Тихомирова сияеше. Ето я и тя като него. Не прескочила да види какво има от другата страна на театъра. Един свят, който не им се беше разкрил, но те заедно можеха да познаят. Сега той беше активирал един заспал сезон в нея и цветята в полата й, косата й и парфюмът й се разлистиха с нова енергия. Тихомиров отново изпита всички от 9-ти Г клас и им писа шестици. Обяви тържествено пиесата си и каза, който желая да участва, да дойде след часовете в физкултурния салон на кастинг. Тихомиров се зарадва, като видя, че все пак има повече от 5 души, желаящи да участват, но и цялата му еуфория се изпари, като идентифицира до усмихнатата Тенчева. Тенчева? Онзия тип с скутера. Тенчева ги представи, запозна. Това бил господин Яворов. Ох, да, като поета, виждаш ли? Човек с отношение към изкуството, защо пък и той да не се присъедини? Този Яворов не виждаше две хубави очи, а буквално две цепчици, причинени от неистовия опит на Тихомиров да се усмихне дружелюбно. Кимайки. Кастингът започна, кандидатите се мъчеха. Яворов явно пускаше някакви тихи шегички на математичката и тя се кикоташе разсеяно и все по-малко внимаваше какво се случва. Господин Тихомиров започваше да губи търпение, предсеждаше през зъби някакви указания към учениците, никой не го разбираше, Яворов пак разсмя госпожицата, позволи си да отмести кичур от косата й. Е, това вече преля чашата. Тихомиров избухна и скрещя: тишина! С напълно нов крясък и всички мъкнаха.
Той отиде до ученика, четящ в този момент реплики от пиесата. Грабна текста от ръцете му, после го хвърли на пода. Никой не гъкваше. Започна сам да казва монолог от собствената си пиеса. Тук Тенчева повдигна вежди, направи знак на Яворо да замълчи и се заслуша. Тихомиров се раздаваше, гореше в думите си. Учениците леко се подсмихваха, тя също, но така по хубавия начин. Господин Тихомиров приключи. Каза, че утре пак ще направят кастинг и не иска никой, който не е готов да влезе пламенно в тази пиеса, ако ще да се, излага и се излезе, оставяйки всички озадачени. Навън беше почнало да се стъмва. Есенните листа падаха в кихлибарен фристайл, който обикновено му нашепваше колко се е издънил, какво е пропуснал и колко е недоволен от нещо. Но сега мълчаха. Веска изгрухтя. Тихомиров. Как върви пиесата? Той се направи, че не я чува. Загърна се в палтото си и се запъти да си хори. Тихомиров! Чакай! Чакай! Не, това е друго. Тихомиров! Чакай! Това беше гласа на Тенчева. Тя дотича до него. Завихрената от вятъра като лист от листата. Сякаш, ей сега ще хвъркне и го хвана за ръка, за да не полети. Всичко, казваха очите й. Дяволите се надигаха, крайчетата на устните и говореха си, ей така, мълчейки. Бяха забравили и двамата, че от другата страна на театъра винаги седи животът. Чака ги, наднича, подсказва. И ако нещо е пропуснато, има как чрез него да не бъде изпуснато. До утре, каза му тя намигвайки. И жълтата пола и златната коса станаха едно сесента, но нищо не свършваше. Всичко започваше. Това беше текста на Йоана Мирчева, училищната пиеса. Аз бях Стефан Щерев. Днес е деветата нощ на театрите, която се случва в цяла Европа. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря и на всичките мили колеги, които четоха заедно с мен в тази нощ, другата страна на театъра. Благодаря и на Пощенска кутия за приказки, която отново е с нас за девети път. Честита нощ!